Градината обрасла яко с треви. Трудно може да се изчисти. Кога ще стане това нещо, един Бог знае. Ето го и лимона. Има доста лимончета. Завързали да им колко ще останат, не знае. Ето това тук отгоре е асма, която дава грозде, но без семки. Без семки. И щеше да умира, но се съживи. Да видим какво ще излезе по-нататък. Градината, това дет беше райграс, сега е трева. Обрасло е в трева. Яка трева. А това тук винаги краси градината целогодишно. Цяло лято. Ето ги розите, тук също, тук има рози. Ето и другата асма. Сега отиваме нататък към градината. Ето ги праскови. Виждат се тук вероятно. Вижте колко плодове има. Добре. Градинката пак запустява. Ще го правя и не. Една хубава немска, германска слива. Да видим какво ще излезе от нея, не знае. Друго тук черешка е една, тук череша. Ето е. И това е вече строежа, който съм почти завършил. Но още малко има и ще се довърши и ще го оправя и него. Прасковите. Тук това е една-две черешки има. Тази е родила тази година, пък до година ще видим колко ще роди. Дали ще бъдат 2 или 202. Това е тук краставица съм си направил. Една лехичка с краставици. Тук до нея още една. И това тук е пиперената леха. Ето е и другата череша. Листа колко искаш, но черешки нито една. Клони много, но какво ще стане от тях не знам. Това тук са домати, върват бавно, но славно. Ето ги. Ще ги видят какво ще излезе от тях. Нататък продължава пиперената част. Чушки. Хубаво или ще бъдат лоши, ще видим. Ето и доматите. Напредват. Добре е. Радостно. Тук също ето ги тук. Има някои други, които са не са се хванали, но и тях ще ги оправя. И на тези ще им сложа и колове. Ама още са много малки. Ето го тук картофа. Тази почти тук там има плодове, но малко са, но има. Ето ги. Тази малко по-големичка и тя има плодове. Тази е един специален сорт, те наречени нектарини. Те се виждат тук какви са. Хубави са. Това тук е градинка с дини, пъпеши и тъй нататък. Люцкан си ги отглежда. А това тук е картоф, който върви идеално, отлично. Отлично върви. Този тук малко е по-слаб, но
важното е, че е весел и напредва яко добре. Ето го. Това тук, той дърво, щеше да умира, обаче съживи се. Дано за до година дано се пооправи. Ето ги. Има плодове. Ето ги и тук също. Добре. До тук така е добре, екстра. Запазено е. Ще чакам до година да видим какво ще стане. Тази прасковка беше нападнала една болест, която се казва къдравка, но съживиха добре. И това е краставици, които сигурно ще родят, ще видим. А тук е пиперът. Добре, и той върви напредва и има време за него. Ето и тая друга праскова. Това е тук цялата градина. Отсреща е на Иванка. А тук, дето е стълбата, дето се вижда една стълба, това е на Люцкан.